в нашата програма ще чуем една прекрасна песен по стихове на Веселин Ханчев. Написал е големия композитор, както го наричат патриарха на българската естрадна музика, Йосиф Цанков. Под дъжда, който цока невидим в листата, двама крачим без път и сами. Няма вик на дървар, ни пътека позната, само тъмният вятър шуми. Вземам тихо ръката ти, хладна и бяла, като гълъб спасен от дъжда. Отстрани на косата ти свете изгрява една малка дъждовна звезда. Стой така, нека тя да ни свети, нека тя да ни води в нощта. Може би ще намерим вълшебното цвете, дето прави добри чудеса. Ще му кажем тогава